Системата за съхранение на соларна енергия обикновено се състои от фотоволтаични модули, панели, MPPT инвертор, батерия, устройства за мониторинг и електрически уреди. Хибридният инвертор GROWET SP850-ES може да използва Wi-Fi или 4G устройство за дистанционно наблюдение. Основни характеристики на инвертора SP850-ES: максимално входно напрежение на фотоволтаичните панели до 550 В10, 2 AC входа с интегриран превключвател, 2 изхода за управление на натоварването, 2 МПП тракера. Разопаковане и проверка. Преди инсталацията, моля проверете устройството, за да се уверите, че нищо в пакета не е повредено. Потвърдете получените елементи. Тази част ще покаже накратко интерфейса на дисплея на инвертора и дефиницията на неговите портове. Подгответе инструментите преди инсталацията. Не монтирайте инвертора върху запалими материали. Монтирайте на здрава повърхност. Монтирайте инвертора на нивото на очите, за да бъде LCD дисплеят видим по всяко време. За оптимална работа околната температура трябва да бъде между LCI и 50 VLC. Препоръчително е да се инсталира вертикално към стената. За правилна въздушна циркулация и охлаждане, оставете разстояние от около 20 см от двете страни и по 50 см над и под устройството. Инсталирайте устройството чрез завиване на 3 винта. Препоръчва се да се използват винтове М4 или М5. След това свържете проводниците на ПВС входа и изхода към портовете на инвертора. За комуникационния порт поставете Wi-Fi или 4G логера в съответните портове и го затегнете с винт. CT е допълнителен аксесуар, който трябва да бъде закупен отделно. В момента наличните спецификации на CT са както следва. За еднофазна система е необходимо да се свърже само един CT към инвертор NMO1 и да се постави близо до мястото за електрическо захранване. Другите инвертори не се нуждаят от външен CT. Цялата еднофазна паралелна система се нуждае само от един външен CT. За трифазна система изберете по един инвертор за всяка от трите фази, за да го свържете с SET. Цялата трифазна паралелна система изисква 3 външни CT, които се поставят близо до мястото за електрическо захранване. Бутони за включване и изключване. След като устройството е правилно инсталирано и батериите са добре свързани, можете да включите инвертора. След като натиснете и задържите бутона Enter за 3 секунди, инверторът ще влезе в режим на настройка. Натиснете бутона Up или Down, за да изберете програма. След това натиснете бутона Enter, за да потвърдите избора, или бутона SC, за да излезете. Параметрите RVD. Бързи настройки. След настройване на TF2 или TF3, началните стойности на някои настройки ще се променят. Потребителите могат да ги настроят въз основа на реалното използване, което ще им помогне бързо да настроят инвертора. Програма 60. Конфигурация за подаване към мрежата. Когато настройката на програмата е на ENA, слънчевата енергия се подава към мрежата. Програма 74. Време за подаване на батерията. След активиране на функцията за подаване на батерия чрез програма 71, чрез програма 74 могат да бъдат настроени 3 периода на разреждане. Програма 76. Функция за ограничение на експортиране. Когато настройката на програмата е на ENA, се активира функцията за ограничение на експортиране на външния CT. За повече информация за настройките, моля консултирайте се с ръководството за потребителя. В нашето ръководство за потребителя ще намерите предложения за отстраняване на проблеми. Ако инверторът показва стандартна информация, можете да се запознаете с списъка за отстраняване на проблема. Ако има нещо, което не можете да разрешите, моля, свържете се с обслужващия център на GROWET.